Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Няма контузени играчи от отбора на Беласица Петрич. За съжаление обаче има един наказан от предходния матч. В тази връзка не се очаква да претърпи сериозни промени титулярният състав, който ще излезе на терена на стадион Цар Самуил утре в среща за Купата на България срещу Литекс Ловеч. Ще се стремим да сме стабилни на терена и да играем добре, коментира ден преди срещата старши треньорът Саша Симонович. Състоянието е добре. Резултатите, които се получават в момента, нали, доста са добри за нашия отбор. Така че утре ще излезем с настроение този мач да го изиграеме. Както знаете, отбора на Литекс е от по-високо ниво по принцип. И така ще се опитаме да направим един хубав мач. Да видим докъде сме стигнали ние с така нашето изграждане на отбора. И се надявам да зарадваме публиката. Това е най-важно нещо, което е. Промените ли нещо по отношение точно мястото на всеки един от футболистите на терена? Ще има ли нови имена в състава? Тактиката ще бъде ли променена предвид съперник? Ние не имаме много голем избор, където може, да можем да правим големи промени, нали? Имаме едно наказание от предишния матч по принцип. Така че при всички положения ще влезе нов човек по принцип на тази позиция. Мисля, че ще търсиме това, където го показваме от начало на първенство. Нали? Всеки един от футболистите така да излезе максимално мотивиран. Имаме нужда, нали, от това да се Беласица така да показва добра игра. И мисля, че момчета са мотивирани и няма какво да губиме. Един матч си играе, домакини сме. Да, на фона на публиката, нали, която идва и ни помага всеки матч. И ще видим, по-добрия да победи, надявам се да сме ние. Офанзивно, дефанзивно или чисто тактически в хода на играта ще се преценява като как да се движи и цяло отбора? Ние няма как да кажем сега, че сме фаворити. Нали? Пак да. Идва един добър стойностен отбор с добър треньор, добри млади футболисти. Но няма да се пазим през цялото време. Не. Просто ще се опитаме да играеме това, където го играеме. Ще видим по време на мача как ще тръгне мача. И така, няма какво чак толкова да криеме, както се казва. По отношение на първенството и силното представяне поне до момента на отбора на Беласица, как успяхте да ги мотивирате момчетата да постигат тези резултати, наистина стабилно присъствие на терена? Още при идването ми, нали, когато дойдох Петрич, така първите разговори, които водихме с момчета, си казахме, че трябва нещо да направим позитивно, както се казва, да, нали, за един спортист е хубаво да има определени цели. И това, където го коментирахме с ръководството, нали, Беласица минала година завърши на 10-то место. Да подобриме представането, да подобриме и класирането. И по време на работа, нали, с момчета, така успехме така да има едно доверие между нас и самите момчета да са убедени това, където го правим, че ни носи успех. Това е много важно нещо. Показват го и се радвам за това, защото това е основното нещо. Футболисти да поверят на треньора. Това е и леко по леко вече с така всеки изминалия матч. Го виждам това, че се подобрява и колектив вътре, и самата игра, и отношението. И ще видим докъде ще стигнем. Матчът за Купата на България между Беласица Петрич и Литекс е утре от 17 часа на стадион Цар Самуил. Домакините ще имат предимството, което им дава огромната подкрепа на публиката тук. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.